Представяме ви новата ни рубрика «Как станах?». Ние ви срещаме вдъхновяващи хора от различни сфери, които ще разкажат за тайната на техните професии. А днес ще ви срещнем с талантливи музиканти, които ще разкажат за дългия път, който са изминали преди да стигнат до голямата сцена. Според вас, може ли всеки да се занимава с музика или е необходим вроден талант? Много зависи за какво. Всеки може да се занимава с музика, за да развива интелектуалните си способности, за да може да има добър вкус към музиката, да бъде страхотна публика и да я обича и съответно естествено да я консумира. Но ако говорим за професионално занимание, талантът е първата стъпка, която трябва да се определи. То няма никакъв друг начин. Без него не може да се усвоят всички по-нататъчни умения, които трябва да се развият, а те никак не са малко. Имате ли сценична треска и как се справяте с нея? Ами аз лично нямам много голяма сценична треска, но винаги има едно такова вълнение и как се справя с него. Научаваш се да дишаш и да си преборваш страховете. Разчиташ на хората, с които си на една сцена. Си добър артист, трябва да имаш много силна психика, за да се справиш с тези неща, защото истината е, че твоята работа е предимно свързана с това да бориш сценични трески. Гледате ли още? Ако да, коя беше вашата детска мечта?